Какво правиш, бе, Миш? И какво? Утре какви ще ги правим, бе? Моля ли така да си представиш пилно някакви... Пилно, какви неща, по какъв начин ще турмозиме? Пилно, Теди има едни идеи, аз имам други идеи. Направо и двете, да. Ама, То малкия Сенчо ще бори, бате, някакви хватки, той ходи от тения са. Ключове. Да, то на 18, то малкият с мен да ти идва. Някакви ключове мисля да ти прави там, слушай, викам, ще му правя ключове, направо ще го направя, вика да се предава през няколко секунди. Аз, бате, мога да карам се предаваш на 3. добре бе, ама по-бавно говори, че не те разбирам. По принцип, като говоря, трябва да ме слушаш, обаче, защото е много важно за тебе най-вече. Викам, утре като се видиме, какво правим с тебе? Няма какво правим. Как? Какъв ти е проблема? Идея да знам, значи... Аз, Кой рече кавче? аз почвам ти направил на тебе. Наречеме смешник, наречеме, значи какви неща ме нарече, бе, бате. Те, както сега съм и нервен тук с Вероника Ланчева, ти знаеш мен какви неща ми се случват, какъв ми е живота. И няма как, стресът трябва да се разтоварва. Ама гледай сега, ти ми звъниш, ти ме обиждаш, пращаш ми някакви тъпоти по еконт и така нататък. Тъпоти по еконт. По еконт не съм ти пращал, бе. По еконт не съм ти пращал аз. Ама не, то ние много хора го правим, аз ти казвам, бе, примерно, малкия Сен ключова ще прави. Ние с Теди сме най-строги, ние сме си по-такива гадни, нали. В смисъл, такива сме си били примерно в училище и като цяло явно. Да, бе, ясно. Гледай сега. Дай да си ходим да си тренираме и да не се занимаваме с глупости. Искай ти там своите неща, аз си правя моите. Сещаш? Да. Добре, това дето не искаме да го направим, само ако него го направим. И да си го забравим после. Кое? Това са шкафчето. Дето Иван го набира. Няма как да стане. Как да няма как да стане? Викаш, доброволно няма как да стане никога, така ли? Няма как да стане. Да, но това свежда нашите варианти до минимум. Гледай сега, Йоане. Това са пълни глупости. Вземи се стегни. Ама аз съм си много стабилен в момента. Аз това ти обяснявам, че съм по-стабилен от всякога. Мога да правя много неща по принцип. Много неща мога да си позволя да правя, каквото си искам. Аз искам да кажа следното. Ти нещо си се объркал. Мислиш си някакви работи, които не са така, разбираш ли. И са грешни и си смешен на хората в очите. Ама и това смешен го пишеме, добре. Затова ти казвам, да не се занимаваме с глупости, разбираш.